Сцена 1 до първи. Географска дължина и 560 метра надморска височина. Стоп. Това е вариантата. Махаме... Аз съм в моя сценарий. Първото и махаме и аз да си облека пловър. Защо? Пилотов парк, на планина. Излизам така мъз. Добре дошли отново се тъмни незагадка. Ще убива! Идваме на ъгъла на улиците Патриарх Тими и Витошка. Здравейте са! И мистерите. Аз съм Даниел Соков. Чакай, добре изляза. Можеки се в ежедневието си, почти винаги... Ние почти винаги... Те просто почти винаги... Какво пише? Здравейте, казвам се Александър Лалев. И днес ще говоря за измерението. Всички знаем какво е измерение. Ето защо аз повече няма да ви говоря. Аз ще ви ставя да четете книги. Или 4 измерения, но ще си писма с четвъртото времето. Си направим тук печели по някаква. Глупости. Или 18. Здравейте! Сериозно. Сериозно с Мястото, където знавате. Сериозно. Давай сериозно. Аз съм Даниел Соков. Мястото. Какво се сме? Защото вече не трябва. Защото вече го казваме с... Ами ти се. Мозъка на загадка. Мистерите. Аз съм Даниел Соков. Мисля, преди... Гледаш колко... Как виждате, дядо ми добре? Иначе добре ли добре? Ами не. Аз съм Александър Лалев. Бойче като риба. Парк, на планина, на... Защо? Добре, сериозно. Парадокса на... И се това. Съжалявам. Защо? Рядом. И бавно. Аз съм Гофа. Тази кофа. Представете си атлет, който бяга по улицата по едно. Колко измерения ще се направи? Представете си атлет, който бяга по уличното платно. Давай.
Снимаш ли? Да. GPS приемник, съответно този GPS приемник трябва свръх точен часовник, който да мери времето. Така добре? Да. Точен часовник от джоба си. Вуала! О. В сателитите. Try again. Тук обаче възниква един проблем. Какъв беше проблема, не помня. Тук обаче възниква един проблем. Какъв беше проблема? Едно дубъл ос. Тук обаче възниква един проблем. Защо се забравим този проблем? Искам да съм сериозен. Абе, дай да махнем веднъж микро, в смисъл да правим точно. Ами добре. Колко грубо беше от твоя страна. Скъпърта! А нещо слагаме ли на място за мора? А те нас? Не. Всъщност, 4 измерения. Това прекъсване на тъканта се нарича ходове на черви. Не, добра. Дай пак. The Bike Clock. Coming soon. Здравейте с новините в 8 часа. Аз съм Ксел Георгиев, а вие сте с новинарската емисия на BTV. Аз пък съм Анди Сандич. Това до мене е на Кадряни. Здравейте! Как сте? Коста? Водещите новини. Айнщайн заедно със своя колега. Водещи новини. Айнщайн заедно със своя колега. Например, ако вземете една чаша и я путнете на пода, И така. Чаша, първи долу. не! Постепенно се събираме цели фъстик. Така, това е пинка. Най-големия пешкат тук. Ето, върни се и помахай на камерата. Разсваряме ли хора?